Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Minecraft. Това е реклама, реклама на един много добър сервер. От 2 дена играя в него. Много е готин. Админите са супер. Това е моята къща, да. Ето. Тук имам, нали, работите ми. Тук няма нищо. Тук нямаше нищо. Тук ми е фермата за овце и за кокошки. Тук ми са фермата за картофи и моркови, да. За 20 човека е сервера. Много е готин. Сега да ви покажа. Да, това е спауна. Ето тук. Тук са правилата. И за безопасност някой да не ви влезе в нали, да играе с вашето име. Напишете setpass, напишете някаква парола за безопасност, казвам, но който иска, аз казвам пък. Да, това тук са правилата, чел съм ги. Това е къщата на админа. Да, това е, както казах, моята, тук ми е мината. И само тук да покажа другите ми постройки. Тук ми е фермата за бамбуки, за тикви. Така. Тази къща на един мой много добър приятел. Да, ето го Митко Росинов. И сега. Тук е като влезете в сервера, тук може да ядете, нали, такова торче. Да, като убиете някакъв монстър и ви дава пари. Ето, аз колко имам? Аз имам 406 лева. Тук е банката, да. Банката. Преди да излезете от сервера, един мой съвет. Вземете си парите, защото се зануляват. Да, тук е кошчето. Да, тук както виждате е шопа. Това е шопа на админа. Сега ще ви покажа. И шопа на плеерите. Добре, звънят ми. Така. Да, ето пускат заряд. Тук е шопа на плеерите. Вижте какво става. Тук е... това е шопа на админа, пък тук е шопа на плеерите. На плеерите, ето това е на моя приятел Митко. Това е моя. Всеки има право на 3 ковчежита. Освен ако не си заплати, аз дах 2 диаманта и ме опуснаха още 2. И да, и тук нали има още място. Оп, тук някой друг си прави шоп. Да, админа. Админа тук си прави шоп. И милаги аски брутално, защото пускат зарята. Там фойверките. И да, това са останалите къщи на другите хора. Всички са пичови в сервера. Просто не знам от колко време го има. Аз играл 2 дена. И така. Да. Да, както как вече. Той са къщи на другите хора. Тук може да си... Това са фермите на админа. Може нали да си взимат и храна, такова. Той има спаунъри. Да, ето тук ама някой ги изчупил. Добре, да, както казах вече, това е къща на админа. И добре хора, това беше за този епизод. Да, тук е порталка, ама забравя да кажа. И добре хора, това беше за този епизод. Надявам се да ви харесал. Коментирайте, сняйте и до следващия път. Чао! Забравя да кажа. Извинявайте за дългото отсъствие. Чао!